Ако си чувал, че захарта е най-големият враг на формата, здравето и отслабването, това видео е за теб. И ако си човек, който се опитва да я избягва на всяка цена, чувства вина, когато яде нещо сладко или си мисли, че всеки грам захар директно го връща назад, пак е за теб. Нека започнем директно. Захарта не е отрова. Не е и зло, което автоматично те прави дебел. Проблемът с захарта не е в това, че въобще съществува. Проблемът е как и колко често се използва и каква роля играе в цялостната ти система. Много хора обвиняват захарта за неща, които всъщност нямат нищо общо с нея. Като липса на енергия, нестабилен апетит, напълняване, проблеми с контрола в храненето. В повечето случаи това не идва от една съставка, а от комбинация от хаотично хранене, липса на структура и постоянни пикове и спадове. Захарта е бърз източник на енергия. Това е. Тя не чупи метаболизма, тя не блокира отслабването сама по себе си. Това, което прави, е да се усвоява бързо и да дава силен сигнал за енергия. И когато този сигнал се използва без контекст, тогава започват проблемите. Когато ядеш захар в рамките на подредено хранене с протеин, фибри и адекватни калории за деня, ефектът ти е напълно различен от това да я приемаш хаотично, на празен стомах, между храненията или за компенсация на стрес или умора. И ако искаш да видиш реално дали прекаляваш със сладкото, оставам линк към безплатен калориен дневник в описанието. Използвай го, защото записването и проследяването са най-сигурните инструменти за постигане на целта ти в тренировките. Но нека продължим. Именно тук е място да кажем нещо, което често звучи странно. Захарта сама по себе си не само не е враг на тренировките, но в определени ситуации може да бъде полезна. Проблемът не е захарта, а когато тя се използва без контекст и без цел. При тренировки, особено при силови и високообемни тренировки, тялото разчита основно въглехидрати като гориво. Това включва и захарта. Когато приемеш захар в близост до тренировка, като част от хранене или дори в по-проста форма, тя може да подпомогне представянето, фокуса и способността ти да поддържаш интензитет по време на тренировка. Това не е теория, а базова физиология. Мускулният растеж изисква енергия, изисква гликоген и изисква достатъчно гориво, за да може не просто да отидеш на тренировка, а да я изпълниш качествено. В този контекст, умереното количество захар около тренировка не саботира прогреса, а често даже го подпомага. Особено при хора, които тренират редовно с обем и интензитет. Много хора се страхуват от инсулина, но точно инсулиновият отговор след тренировка е част от процеса на възстановяване и мускулен растеж. Когато захарта е част от адекватно хранене след тренировка с достатъчно протеин, тя помага за възстановяването на гликогена и създава по-добра среда за растеж. Това е коренно различно от хаотично похапване на сладко през целия ден. Тук отново се връщаме към модела. Захарта в контекста на тренировка, хранене и ясен калориен пример има съвсем различен ефект от захарта като средство за справяне с стреса, скука или умора. В първия случай тя е инструмент, във втория патерица. Има и още нещо, което често се подценява. Пълното изключване на захарта при хора, които тренират сериозно, понякога води до по-лошо представяне, по-бавно възстановяване и спад в мотивацията. Не защото захарта е незаменима, а защото рестрикцията създава допълнителен стрес, особено ако обичаш да ядеш сладко. А стресът е един от най-големите врагове на прогреса. Това не означава, че трябва да ядеш сладко безразборно. Означава, че не е нужно да премахнеш всяка храна с захар, особено когато тя е малка част от подреден режим. Много хора правят по-голям прогрес, когато спрат да се страхуват и започнат да планират. Още един важен момент е устойчивостта. Хранителен режим, който допуска умерено количество захар, често се спазва много по-дълго от режим, който я забранява. А в дългосрочен план устойчивия режим почти винаги побеждава перфектният режим. По-добре е да имаш режим, който работи 90% от времето, отколкото идеалния режим, който се разпада на всеки няколко седмици, защото не можеш да го спазваш. Захарта става истински проблем, когато е основен източник на калории, когато замества пълноценни хранения и когато е единствения начин да си набавяш енергия през деня. Но когато е дозирана, планирана и вписана в система, тя губи способността си да те саботира. Точно за това толкова много напреднали трениращи, които имат стабилни резултати, не се плашат от захарта, защото знаят къде е място. Те не я използват за да компенсират рестриктивен режим, те я използват за да подпомагат представянето и възстановяването си. И ако погледнеш честно собствения си опит, вероятно ще видиш същото.
Периодите, в които си напредвал най-добре, рядко са били тези с много рестрикции. Обикновено са били периоди с яснота, достатъчно храна, добър сън и ритъм. Захарта в този контекст не е била проблемът. И точно тук идва зрялата перспектива. Вместо да питаш трябва ли да спра захарта, по-добрият въпрос е къде има място за нея в моята система. Когато си отговориш на този въпрос, голяма част от объркването изчезва. Много хора казват, захарта ме прави по-гладен. В реалност, това, което ги прави гладни, е липсата на достатъчно протеин, неравномерните хранения и опитът да се храниш на случайен принцип. Захарта просто показва по-големия проблем по-бързо. Или липсата на структура. И тук идва голямото объркване. Хората си мислят, че решението е пълно изключване. Без захар, без сладко, без нищо. Това често работи, но много краткосрочно, защото премахва хаоса. Но дългосрочно създава друг проблем. Постоянен стрес, чувство за лишение и неконтролируеми моменти, в които се изпускаш и преяждаш страшно много. Истината е, че захарта става проблем, когато е основен източник на калории, начин за справяне с стрес, заместител на хранене или постоянно присъства между храненията. Но когато е малка част от подредена система, тя рядко е това, което те спира. И ако искаш да видиш реално от какво идват твоите калории, включително сладки неща, напитки и разни други дреболии през деня, оставам безплатен калориен дневник в описанието. Записването и проследяването са най-сигурните инструменти за постигане на целта ти в тренировки. Много хора отслабват успешно, без да спират захарта напълно, и много хора не отслабват, въпреки че избягват. Това само по себе си трябва да ти покаже, че проблемът не е в една съставка. По-зрелият подход е да спреш да демонизираш дадени храни и да започнеш да ги подреждаш в режима ти. Да знаеш кога захарта има място и кога просто запълва дупка. Когато храненето е стабилно, апетитът е контролиран и денят има ритъм, захарта губи силата си да те саботира. И ако се разпознаваш в това, ако постоянно воюваш с храната и не напредваш, в един момент информацията вече не е проблемът. Тогава имаш избор. Или продължаваш да гадаеш и да се наказваш, или си даваш структура. Ако искаш моята директна помощ чрез онлайн коучинг, всички детайли са в описанието. Благодаря ти, че гледа.